гласувам за това да продължи промяната на Стара Загора, за да има добро бъдеще града ни, да бъде град на младите хора, спокоен, сигурен и в същото време развиващ. Къде ще прекарате изборния ден и къде ще посрещнете резултатите? Смятам да се кача на Язмото, за да направя една разходка сега, защото все още е рано, така че след обед вече мисля да отида към щаба и да благодаря на всички, които са ми помагали в кампанията. Каква беше кампанията за вас? Кампанията беше нормална, в която се представиха идеи, благодаря на останалите кандидати, които спазиха добрия тон. Смятам, че показахме как се прави по интелигентен начин, едновременно да покажем всички идеите си, платформите си, без да влизаме в лични нападки и без да има удари под кръста. А в каква посока трябва да продължи да се развива Стара Загора? Стара Загора трябва да продължи да се развива в посока на това да привлича бизнес, да развива инфраструктурата си и да създава условия за младите хора да правят семейства в града ни.